Здравейте отново. Така, имали сме маничко проблем с микрофона. Сега радвам се, че вече ме чувате. И също така се радвам, че сте дошли на днешния семинар, в който ще дискутираме темата за менажиране на дизайн процеса и за това как да доставяме качествен дизайн на време. Аз се казвам Яна Василева и съм UX дизайнер. В момента съм на позиция Principal UX дизайнер и UI дизайнер. Работя в тази професия от 6-7 години и повода да ви поканя на този семинар беше, че искам да ви споделя малко опит и малко инсайти, които съм получила, като поглеждам назад във времето, когато започвах да се уча да бъда UX дизайнер. Забелязала съм, че има неща, които тогава, нека не кажем, че са били грешни, но според мен, ако не съм се задълбавала толкова в тях, ще да ми бъде много по-лесно, както в кариерното развитие, така и чисто персонално на мен като професионалист и в живота ми, отношенията ми с колегите. Мога да ви покажа хаштага, който имаме в слайдо, с който може да си комуникираме. Също може да сканирате QR кода, ако искате да ми изпратите някакви коментари или някакви въпроси. Виждам, че вече има хора, които са наживо и ни поздравяват. Радвам се, че сте тук. Искам да ви обърна внимание, че понеже се занимавам основно с UX и UI дизайн, примерите, които ще давам, са от тази област. Знам, че много хора, които идват на семинарите на Softonic Creative, всъщност се занимават и с графичен дизайн. Това е нещо второстепенно, което аз правя. Имам наблюдения над процеса по създаване на графичен дизайн в IT компания. Нямам чак толкова много в рекламна агенция. Но ако имате въпроси, свързани конкретно с графичен дизайн, моля ви се, задавайте ги в слайдо. Ще му обърнем конкретно внимание. Ако мога, ще ви отговоря. За другите хора, които може би очакват, че с това заглавие този семинар ще даде някаква конкретна формула или алгоритъм, как винаги да имаме един дизайн процес, който да бъде супер добре работещ и как винаги да доставяме на време и винаги качеството да ни бъде много високо. Това не е реалистично. По-скоро следващия слайд е за вас и в него ще ви покажа конкретно какви са топиците или темите, които ще дискутираме днес. На първо място, мисля, че е добре да започнем с това как един дизайнер, който започва или да се обучава, или тепърва започва своето професионално развитие, как да разбира своята позиция в една компания, в един екип или в разработката на някакъв продукт или някаква услуга. Следващото нещо, което мисля, че е важно и на което много малко се обръща внимание, когато почваме да се учим да бъдем дизайнери, е, че имаме отговорност да разбираме, освен добрите практики на дизайна, как работят дизайн процесите, също така трябва да разбираме и бизнеса, сектора, в който работим и генерално хората, които се занимават с бизнес в нашия екип или нашата компания, те също са ни важни. Тези хора, които се занимават с бизнес, най-често се наричат стейкхолдери. Ще говорим и за тях и за това как може да ги менажираме или по-скоро как да си взаимодействаме с тях. Думата менажираме ще я срещнете много често. Благодаря. Тази дума не е синоним на да управляваме, по-скоро как да си взаимодействаме, когато става въпрос за хора. Следващото булетче или топик, който ще дискутираме, кой е най-добрият дизайн процес, въпреки че не съществува единствен дизайн процес, който може да се приложи навсякъде. Можем да кажем, че има идеален или най-добър дизайн процес. Ще видите по-късно кой е той. След това имам няколко съвети за вас за това как може винаги да си спазвате крайните срокове. Има фактори, при които това не е възможно, но от ваша страна вие може също да положите усилия да си подсигурите да минимизирате вероятността да не доставите дизайн на време. Последно, имаме няколко метода за повишаване на личната ефективност или продуктивност. Знаете, че по принцип дизайнера е човек, който освен че работи с ръцете си, работи и с главата си.
и е много важно да може да се концентрираме и да може да работим така, че времето, което влагаме, да е пропорционално на стойността на нещата, на продукта, който ще произведем или на дизайна, който ще произведем. Заради това е полезно да знаем още от самото начало, когато почваме, когато сме много несигурни, че съществуват някакви основни общо признати методи, с които може да се справяме с ситуациите, в които сме непродуктивни. Така, сега, това беше общото представяне на топиците, с които ще се занимаваме днес. Ако нямате въпроси за сега или коментарчета, ще продължим с едно малко summary за това какво представлява в частност UX дизайнера, но и по принцип как може да се дефинира позицията на един дизайнер в една организация или в един екип. Лично за себе си, независимо, че сега съм на по-синьор позиция като дизайнер, дори и когато съм била по-джуниор, на последно място съм казвала, че работя с някакъв инструмент и ще правя прототипи. Като дизайнери ние имаме основна функция да сме комуникатори или медиатори между хората, между първо клиентите, тези са хората, които са извън нашия екип или нашата организация, и от друга страна хората, които са вътре в в нашия примерно продуктов екип, с които си взаимодействаме и работим. От тази логика, нещата, които един дизайнер създава, ако може да ги подредим по важност, първо ще бъдат, например, решенията или, примерно, опосредстването на комуникацията между хората или създаването на общо познание, образование на колегите, образование на клиентите. И най на последно място, като резултат от всички неща, които правим, идват вече така наречените UX артефакти, които най-често са, да кажем, прототипи. Има и други артефакти, но в крайна сметка дизайна завършва, нали, с някакво изделие, което е или графично, или ако става въпрос за принт, някакво печатно издание, то е следствие от всичко останало, което правим и от всички скилове, които имаме. В момента аз мога да кажа, че като дизайнер днес, примерно, съм имала пълен работен ден и не съм отворила Figma нито веднъж и въпреки това съм била продуктивна и съм изпълнила абсолютно всички цели, които съм си поставила в рамките на деня, защото те са били свързани с тази част, която идва преди създаването на UX артефактите. Това са срещите с клиенти, комуникирането с селс екипи, с софтуерни инженери, с маркетинг експерти, буквално всички хора, които са в списъка в ляво, които може да видите. Днес мога да ви кажа, че съм си общувала с тях и сме били продуктивни и това е смислена част от работата на един дизайнер. Така както са изброени като опции, концепцията ми беше да ви задам въпрос кой е правилен отговор, ако аз съм дизайнер, с какво работя и какво създавам. Може би формата на презентацията не е много подходящ за това, но да. От този слайд може да си вземете това, че освен създаването на конкретните дизайни, имате и много други отговорности, много повече значения в един екип и една организация. Ако може да го покажем вече като илюстрация, да не бъде текст, да бъде малко по-занимателно, когато почваме да се учим да бъдем UX дизайнери, да се преквалифицираме или тепърва започваме с това, или сме в джуниор позиция, обикновено това, което ни казват е, че UX дизайнера е един човек, който пази интересите на юзерите на всяка цена. А зад него има едни хора, които са примерно продуктови хора, или са support екип, или маркетинга, който си има негови цели, или девелоперите, които трябва да се съобразяваме с тях и те не се интересуват от юзерите. Има едно изкуствено създаване на опозиция между дизайнерите и другите участващи страни в процеса на създаване на софтуерни продукти. Това всъщност не е устойчив подход за работа, както можете да се досетите. Когато в екипа има разногласия, не се постигат оптимални резултати. По-добре е вие като дизайнери да заложите от една страна на това
да се образовате в вашите тулове, които използвате, в дизайн подходи, в добри практики, в начини да се прави асесмент, в начин да представяте дизайн, но също така и да вложите усилия да поддържате добра комуникация с всички останали в екипа и както подхождате с емпатия към своите юзери, така тая емпатия да я пренасяте също и върху хората, с които работите. Много често това, че трябва да съм на страната на юзера, означава, че трябва да бъда срещу всички и така никой не печели, защото в крайна сметка хем се забавя доставката на финалния дизайн, хем най-накрая той може и да не отговаря или на бизнес целите, или на това, което юзерите очакват да получат. Много дизайнери, които стартират, започват с огромна фрустрация да взаимодействат с хората, които са в техните екипи или в тяхната компания или с техните клиенти, именно защото те не са съгласни с виждането им, че всичко трябва да се прави абсолютно за юзера, без да се взимат предвид, например, бизнес изискванията или бизнес целите по-скоро на организацията. Това може да се преодолее наистина с тази нагласа, че ние всъщност много рядко, аз мога да ви кажа, примерно от повече от 30-40 проекта, които съм имала, или хайде да кажем клиенти, с които съм работила, много рядко ми се е случвало да имам контакт с най-преките юзери на продукта. Обикновено винаги имаме контакти с юзери, които са супер юзери или самите хора, които решават, че ще купят продукта, така наречената buyer персона, а не юзер персоната. Тоест, ние, особено когато сме още начинаещи, нямаме аргумент да твърдим, че защитаваме юзера и неговите интереси, при положение, че ние не го познаваме. Има механизми да го опознаем, които ще разгледаме в следващите слайдове, където са показани дизайн на най-често използваните дизайн методологии. Но това да опознаеш юзера не е проста задача, най-често защото никога нямаш един профил, който използва един продукт, също и защото хората наистина имат много различни нужди, работят в много различни контексти с интерфейсите и с продуктите, които продуцираме. И наистина да твърдиш, че познаваш юзера, без да правиш ресърч, без да имаш емпирични данни, без да имаш пряк досег с него, е много рисковано, защото по-скоро изпадаш в ситуацията да кажеш аз, ако съм на мястото на юзера, което най-често води до вземане на грешни дизайн решения. Ние почти никога не сме на мястото на юзера, най-малкото заради различни демографики. Знаете, често работим за хора, които са в други държави, за някакви специализирани индустрии. Ние не можем да кажем, че имаме бекграунда на юзера в нито един от случаите. И по-скоро това, което се случва е не, че ние емпатираме с юзера, а ние по-скоро емпатираме с себе си и прилагаме в дизайна това, което ние мислим, че е правилно, а не това, което всъщност на хората ще им бъде полезно. Сега, за да се ориентираме малко в процеса, който ни кара да мислим, че ние защитаваме правата на юзерите и това е нашата основна задача, ще ви покажа ето тази графика. Ако сте започнали да се учите или пък или ако имате опит, със сигурност ако имате някакъв досег към UX дизайна, тази графика сте я виждали в много различни варианти. Тя показва така наречената Design Thinking методология. Тази методология е в 5 стъпки, които са нелинейни. Може да се осъществява цикличност и целта е да се минава през тези стъпки, докато най-накрая не се създаде едно работещо решение. В началото започваме с точно това емпатиране с юзера. Тук започват и проблемите. За да се постигне тази емпатия, самата дума, която се използва е доста силна. Емпатията означава напълно да се отъждествиш с някого, да се поставиш на неговото място,
да разбереш той как се чувства, какво би направил, какви са мотивите му. Това е наистина много сложно за постигане. Буквално дори и чисто статистически, ако погледнете, профилите на юзерите наистина са много и много различни. И само много големи организации с много голям потенциал на дизайн екипите си, които влагат много ресурс в, например, създаване на нов фичър или нов продукт. Само на тях им е рентабилно да обръщат внимание на тази фаза и да се задълбочават в нея и да гонят истински, реални заключения от нея. На следващата фаза от Design Thinking методологията, виждате, може или да отидем към дефиниране на проблем, или директно да прототипираме някакво решение. След това може да се завъртим още веднъж от прототипирането, да изтестваме с някого. Най-вероятно той няма да бъде юзър в вашия контекст. Той ще бъде човек, който или има подобен профил, или просто сте, най-често това, което ние сме правили, е било да тестваме с колеги или примерно хора наши познати, които познаваме, които са с сходен профил на нашия юзър. И когато направим тестовете, да си направим заключения, от които да генерираме нови идеи, които отново да прототипираме и така итеративно предлагаме решения, предлагаме, докато най-накрая не стигнем до най-правилното. Много често този процес наистина е много трудоемък, отнема много време, ресурси, продуцират се страшно много артефакти, за да минаш през всичките стъпки и много често целият процес от началото до края не е релевантен за вашите текущи задачи като дизайнери. Имайте това предвид. Когато тръгнете да правите, когато получите някакъв таск, който е тривиален, няма нужда да минавате през всички тези фази. По-често тази методология се използва, когато сте в началото, когато се създава някакъв продукт или някакъв фичър. След това може даже да ви пречи да искате, да държите, да я прилагате. Дизайн мисленето работи ефективно, когато всъщност в първите стъпки, първите 3 стъпки, включваме и бизнес контекста. Без тях, най-вероятно, нещата, които произвеждаме, няма да донесат някаква стойност на нашата организация или за нашия продукт. Имайте това предвид. Друга методология, която много прилича на дизайн мисленето, може би ви е позната, ако сте по-напреднали. Тя е така наречената Double Diamond или двоен диамант, който, ако се загледате, всъщност представлява малко по-различен прочит на същия метод на работа, да кажем, на същата методология. При Double Diamond започваме с някакъв проблем, казус, предизвикателство. Идеята на самата форма на диаманта е, че от началото имаме много малко идеи, почваме от много малко знания, идеи и след това те започват да се генерират, докато не стигнат до точката, където трябва да се открие или дефинира проблема, да кажем. След това нататък диаманта продължава, свиваме, елиминираме идеите, които сме направили. По термина, който се използва на английски е diverge и converge. Може да забележите също, че и тук се използват думички, които започват с буквата D, за да може да ги запомните по-лесно. Повечето методологии, които така имат диаграми и са много генерални обобщения, използват такива подходи, за да може по-лесно да ги запомняте, да не ги бъркате. В първата фаза на двойния диамант разбираме какъв ни е проблема, по-скоро разбираме какво е предизвикателството и дефинираме някакъв конкретен проблем, който да разрешим. След като сме го дефинирали, започва втория диамант, където е зоната на решението. Там започваме да генерираме идеи, докато не стигнем до така наречената фаза на development, където трябва да се свием отново и да стигнем до едно решение, което да се достави финално.
Двойният диамант и дизайн тинкинга много подозрително приличат на така наречения Human-Centered Design, който поставя човека в центъра на дизайна, ако го преведем на български. Това всъщност е един ISO стандарт, който дефинира ергономиката на взаимодействието между човека и системите. Също може да го видите Human Computer Interaction, HCI вместо HCD. Това, че съществува дизайн за ергономика, за начина, по който хората трябва да взаимодействат с компютрите или с системите, не значи, че този стандарт е закон. Стандартите са документи или стандартите по-скоро дават едно предписание как може да се извърши един процес или как може да се произведе един продукт, така че след това да се измерят някакви негови качества по методи заложени отново в дизайна. Малко е сложно, аз не съм специалист по дизайни, но общо взето трябва да знаете, че дизайна не е закон. Тоест това, че е ISO и че е международен дизайн, не го прави валиден във всеки един момент. Въпреки това, за Human-Centered Design може да кажем, че е най-употребяваната методология, която е в основата на всички останали дизайн методологии, които ще видите. Те просто са произведени от организации, от дизайн колективи и са пригодени към техния контекст, направени така, че да работят за тях. Според всички тези процеси, дизайнера има основен принос за създаването на продукти и услуги с това, че създава UX артефакти или UI артефакти, може също да кажем. Тук може да видите, ако като сте още начинаещ дизайнер, може да си мислите, че от вас се очаква да създавате и персони, и сторибордове, и customer journey мапове, и различни нива на фиделити на прототипи, и да правите сайт мапове, и абсолютно всичко, което в различните фази на дизайн процеса може да се произведе. Всъщност това абсолютно не е задължително и отначало може да ви бъде интересно, когато започнете да работите, да искате да създадете всички тези артефакти в рамките на някакъв проект, но подхождате с разбиране към към екипа, с който работите и към проекта. Не винаги всички от тях са полезни и необходими. Това, което можете да направите, е вместо да се съсредоточите в създаването на артефакти, да се съсредоточите в това да колаборирате с другите хора, с другите експерти от вашия екип и вашата организация и да разберете всъщност какви са общите цели, които имате и желаете да постигнете с продукта или услугата, която създавате. Имайте предвид, че когато става въпрос за UX дизайн, за графичния дизайн не е така, но за UX и UI дизайн много повече се залага на конвенции и на системно мислене, отколкото на креативност. В самите принципи на UX дизайна е да се прилагат решения, които са интуитивни, т.е. те се срещат много често. В много редки случаи, когато имаме крайно сложни продукти, например, могат да се прилагат някакви по-екстравагантни решения, но UX дизайнерите работят обикновено с общи патърни, така да кажем. Много ще ви бъде полезно, когато си правите дизайн процеса, имате нагласата, че бизнес целите са също толкова важни, колкото и това юзерите да бъдат доволни. Също така е важно да и хората, с които работите, да бъдат доволни и с тях да имате общи цели. Всички тези хора, които виждате около дизайнера, които съм представила, може да кажем, че са от страната на бизнеса. Това не значи, че те са срещу нас. Значи, че всъщност те са източник на едни знания, които ние само с дизайн скиловете ни не притежаваме. И може да наистина би било много полезно за нас да отделим време да придобием от тях знания за това всъщност
как функционира бизнеса и как да го разбираме. Ако нямате ментор или ако нямате, примерно, в онбординга ви е включено конкретен сегмент за бизнеса, то нищо не ви пречи да си правите ресърч сами. Даже това по-скоро биха го насърчили вашите колеги и би им било интересно да споделят с вас. Най-често нещата, които бихте искали да научите за бизнеса, се съдържат и в документи, не са само неща, които хората знаят наизуст, така че не бихте отнели от времето на никого, ако попитате за документация, например, за целите и за визията и на мисията и за мисията на бизнеса, за който работите. Защо това ви е важно? За да произведете някакъв дизайн, който е адекватен, трябва да знаете наистина какво желае да постигне вашата компания с продуктите, които произвежда. Дали, примерно, иска те да бъдат по-скоро естетически красиви, да носят естетическа наслада на хората, или да бъдат много функционални и да им позволяват просто да вършат много работа, да виждат много информация наведнъж, или да, това може би не е много добро обяснение, но генерално може да видите, когато започвате всеки един проект, нов продукт, винаги, дори в курсовете по UX Design, се казва, че трябва да определим каква е целта, визията и мисията. Това са Goals, Vision and Mission, обикновено така ги дефинират. Какво желаем да постигнем, като направим този продукт. Какво желаем в бъдеще, каква е визията ни, какво желаем в бъдеще, на къде да се развие този продукт, а мисията е какво сме правили до сега или по-скоро как се определяме в момента. Нещо друго, от което може да се поинтересувате от към бизнес гледна точка, което е пряко свързано с клиентите, е за сегментацията на пазара. Сегментацията на пазара ще ви донесе информация за това всъщност какви различни юзър профили имате. Когато говорим, че един продукт има някаква таргет аудитория и някакви юзери, отново ви казвам, трябва да имате предвид, че те са различни хора. Различните сегменти, хората могат да се обединят в сегменти. Различните сегменти ще имат различна важност за вашия продукт или за вашия сервис. Имайте това предвид. Ако имате достъп до един сегмент, но той не е важен, не би било редно да влагате усилия да пригодите продукта така, че той да работи много добре за този сегмент, а пък другите да бъдат игнорирани. Имайте това предвид. Друго нещо, което е интересно, са данните и метриките. Сега, данни са всичката информация, която събираме примерно за демографията на нашите потребители, за тяхното поведение. Това е информация, която най-често е в цифри. Данните стават метрики, когато им се заложи някакъв критерий за успех. Примерно, ако кажем, че за този семинар са се записали 100 души, това са данни. Ако кажем, че този семинар ще бъде успешен, казваме, че успеха на семинара се мери с това да се запишат 100 души, от тях 50 да гледат на живо и от тези 50, 20 да участват активно в слайдо. Това вече става метрика и по нея може да премерим успеха на семинара, например. Други метрики, които са по-скоро най-важните метрики, които ще ви интересуват, са Return on Investment и Customer Lifetime Value. Със сигурност може да има и други, но тези са основни. Return on Investment важно е да разбирате самото понятие, дори да нямате конкретни данни за самата метрика в някакъв контекст. Добре е да разбирате, че тя означава, че фирмите най-често искат, когато вложат време, средства и каквито и да е ресурси в производството на, да кажем, един дизайн, те след това искат да имат някаква възвръщаемост на тази инвестиция. Ако целенасочено работите
по задачи, които имат нисък return on investment, най-вероятно вашата организация няма да бъде много доволна. Така че да, интересувайте се всъщност усилията, които влагате, колко възвръщаемост имат. Това също може да ви ориентира и за позиционирането на дизайн екипа или на дизайнера в организацията. Колкото повече return on investment има неговия труд, толкова по-важен и добре позициониран дизайнер. Сега, другата метрика, която е съкратена CLV, Customer Lifetime Value. Тя може би не ви засяга чак толкова много пряко вас и труда ви, но е свързана пак с това за кои юзери работим и с кои юзери емпатираме. Има клиенти, които придават допринасят висока стойност с това, че са ни клиенти. Има и такива, които имат по-ниска стойност за компанията. Когато правим дизайн, трябва добре да мислим всъщност към кои клиенти сме се насочили. Те всичките са ни клиенти, да, но някои от тях са по-важни от другите. Просто така функционира бизнеса. Нещо друго, което е доста важно, е маркетинговата стратегия. Най-често по маркетинговата стратегия може да се ориентирате към какви хора се цели продукта. На кого искаме да продаваме, с кого комуникираме, как комуникираме. Примерно, можем да кажем, че дори за някакви малки неща, тип как да пишем текст в интерфейса, ако това е част от нашата отговорност като дизайнери, ще зависи и от маркетинговата стратегия. Например, ако искаме да таргетираме някакви хора, които са много бизнес формално насочени, няма да пишем текст, който е забавен и quirky и цели да хване някаква по-млада и да кажем, несериозна аудитория. Друг важен документ, който може да ви свърши работа да се ориентирате чисто как да планирате задачите си, е roadmap-а. Roadmap-а представлява най-често, може да бъде и в други тулове, но най-често може да го видите в един Excel, където месец по месец за някакъв дълъг период от време, който е примерно 6 месеца, една година, има майлстоуни, какво целим да постигнем като бизнес организация. Имайте предвид, че roadmap често се променя, в зависимост от пазара и много други външни фактори. Roadmap не е нещо, което веднъж го правиш и завинаги остава така. Ако имате roadmap достъпен във вашата организация, проверявайте го по-честичко, защото може и да се е променил в някакъв момент и да не са ви информирали. Една стандартна стъпка, която правим при всеки един дизайн, е да си проучваме конкуренцията. Това обаче най-често води до там, че правим някакъв по-скоро повърхностен асесмент на сайта или на апликейшна на някой наш конкурент. И ако имаме по-малко опит, това, което ще вземем оттам е да копираме някакви патърни в дизайна, да ги вземем и да ги приложим при нас. Това не е идеята на проучването на конкуренцията, по-скоро идеята е да разберете какви неща предлагат те като фичъри, какви хора таргетират, защо са успешни, защо не са успешни, какви са тактиките им за привличане на лидове, евентуално може от сайта да се ориентирате. По-скоро върху такива неща трябва да се фокусирате и по-малко ако дойде някой клиент, най-често клиентите идват и казват, ние имаме един голям конкурент, ето това е неговия сайт, ние искаме да приличаме на него. Задайте им въпроса защо искат да приличат на него. Най-вероятно те ще ви кажат, защото те са по-успешни в този и този аспект и стигнете заедно с тях до решение, което ще им помогне те да се подобрят в тези аспекти, а не взимайте едно към едно решението, което са взели конкурентите. Освен този списък с документи или с ресурси, от които може да разберем бизнеса по-добре, не е нещо задължително. То е просто примерни документи, примерна информация, която най-често има във всички организации, би ви помогнала. Ако имате достъп до каквато и да е друга информация, тя също много ще ви помогне да се ориентирате чисто в бизнеса.
хората, които най-често могат да ви дадат подобна информация, са така наречените стейкхолдери. Нека да поговорим малко и за тях. Сега, има една странна ситуация, поне това наблюдавам аз от няколко години насам. Стейкхолдерите са хора, които седят обикновено на по-високи позиции и които се използват от наши ръководители или колеги най-често за оправдание. Ни казват, аз бих направил това така и така, но стейкхолдерите не го искат това. Всъщност, стейкхолдерите не са хора, които ни казват не, които спират нашите креативни идеи. Това са хората, които са заинтересованите страни, които всъщност носят и последиците, ако създадем някакъв продукт или някакъв сервис, който е некачествен. Имайте предвид, че тези хора имат много повече и по-различен контекст от вас. Най-често не могат да ви споделят всичко, което знаят и целият този контекст. Затова е добре да се вслушвате в техния фидбек, да не приемате, когато те ви казват не или когато ви казват това не работи, не го приемайте лично. Те не са ви врагове, те са хора, които наистина са източник на информация, хора, които могат да ви помогнат да си структурирате по-добре работата, като обръщате внимание на нещата, които всъщност наистина са важни за бизнеса и не си, да кажем, губите времето с по-второстепенни неща. Стейкхолдерите подлежат на менажиране. На колкото и висока позиция да бъдат, ние може да ги менажираме, така че да имаме успешно взаимодействие с тях, както те да получават стойност от нас, така и ние от тях. Тук в ляво на слайда може да видите, вие не ми виждате курсора, но тази матричка показва по абсцисата влияние, по ординатата интерес. Това означава колко е влиятелен стейкхолдър в организацията и какъв интерес има той от работата, която ние вършим. За да бъде добро взаимодействието между вас и стейкхолдерите, добре е вие да положите усилие тези хора не да идват те при вас и да ви пушват за някаква информация или да им свършите някаква работа. Добре е вие да ги менажирате. По тази матрица може да видите, че примерно, нека почнем от долния ляв квадрант. Ако някой има малко влияние и малко интерес, той де-факто не влиза не би трябвало да влиза в полезрението ни по време на работа, но трябва да знаем, че този човек е там, защото в някакъв момент може някаква ситуация да наложи така, че той изведнъж да придобие повече интерес или повече влияние и да мръдне в някои от другите квадранти. Така че тези хора просто го имайте предвид, че са там и че може в някакъв момент да ви се наложи да ги менажирате. В следващия долен десен квадрант имаме човек, който има голям интерес, обаче пък няма влияние. Тук правилната стратегия е този човек да бъде информиран от вас. Вече в следващия слайд ще видите, може да си направите така наречената Stakeholder Engagement стратегия. За всеки един различен стейкхолдър може да поддържате контакт по различен начин, да го информирате по различен начин. Това вече идва от различните лични качества на хората и начина, по който те предпочитат да си общуват с вас. Глеждам набързо само за въпросчета. Виждам, че има едно от преди 8 минути. Първият много лесен въпрос е какви инструменти и софтуери използвате в своята практика. Основно използвам Figma, за да правя прототипи. Използвам Miro, за да правя workshop ремоут. Всякакви комуникатори, защото работим с много външни клиенти. С стейкхолдерите си общуваме, ако може да се направят срещи, ако не, много е важно да държите
така наречения paper trail. Когато имате някакъв топик за дискусия, не дейте да предавате информация на хвърчащи чатове или просто е така, като се виждате в офиса. Имайте си стринг с имейли или водете някаква по-формална дискусия с тях. Друг инструмент и софтуер, честно казано, не мисля, че ни е необходим. Повече обръщаме внимание на комуникацията, ако може така да кажа, но съветвам ви, ако искате да правите дизайни всякакви, инвестирайте време да поработите малко с Figma. И да се научите. Те имат нов интерфейс отскоро, нов релиз, така че имат супер много полезни нови функционалности, които ще ви направят живота много лесен. Ако работите на продукти като XD, не знам на Sketch дали някой работи въобще все още, наистина помислете си просто да преминете към Figma, защото това е state of the art в момента. Естествено, ако правите много, много подробни, много high fidelity прототипи, има и доста по-адвансти инструменти, като примерно Axure. Има един тул, който се казва UXPin, който също поддържа по-високо ниво на fidelity, когато искате да правите user testing, примерно. Но те за разлика от Figma не са безплатни, доста скъпи са им лицензите и имате много голям learning curve, когато тръгнете да учите, доста са по-комплексни. Така... Само ще довърша за стейкхолдерите и ще минем на въпроса от преди 10 минутки за сътрудничеството между мултидисциплинарни екипи, тип дизайнер и програмист. Така. Набързичко останалите квадранти. Ако някой от стейкхолдерите ви е много влиятелен, а пък не е много заинтересован, гледайте той да бъде окей с нещата, които правите. А ако някой има огромно влияние, огромен интерес, наистина бъдете много близо до тях и ги менажирайте много отблизо, по начин по който те намират за подходящ. Тоест, дръжте ги информирани, давайте им пространство да участват и те, когато взимате решения. Не действайте без те да имат поглед на това, което правите. Ето тук сега набързо ви показвам и един профил, който може да си направите. Сега, това не е формален документ, който трябва да имате задължително. Това може също това знание може да го придобиете в общуването с човека. Леко по леко, когато работите с някой, усещате той каква мотивация има, какви цели, как може да ви помогне, всъщност от кого се влияе, как желае да го достъпвате, да си общувате с него, каква информация го интересува и буквално какви са неговите навици в работа. Ако искате да си менажирате стейкхолдерите, много полезно ще ви бъде наистина да инвестирате малко време, да ги разберете и да не подхождате по един и същи начин към всеки един от тях. Сега, тук на този слайд може да обобщим, че общо взето сътрудничеството с тези хора, които са ни стейкхолдери, защото не само тези, които са на много високо ниво са стейкхолдери, също останалите, които са заинтересувани. Например, продуктовия менеджер или дев лида, или сапорта, или QA също са много заинтересувани от това вашата работа да бъде качествено изпълнена. Как може да си сътрудничите по добър начин с тези хора? Сега ще се опитам да отговоря на въпроса, който е зададен в слайдото. От личния ми опит мога да ви кажа, че когато започнах, бяхме в екип, в който бяхме само дизайнери и имахме много лошо взаимодействие с девелоперите. Това беше просто зададен тон на комуникация. Буквално те бяха третирани като хора, които са извън процеса, хора, които не са заинтересовани от това, което произвеждат, от юзера, от бизнеса и така нататък. След това обаче имахме едно преструктуриране на
на екипите, на организацията, при което всеки development екип получи по един дизайнер и така ние станахме част от Agile Scrum процеса, в който участваха development екипите, по който работеха development екипите. Мога да ви кажа, че това са били буквално най-полезните години от моя опит, когато съм работила заедно с девелопери. Буквално най-лесно е вървял процеса, когато ние започнахме, ето сега ще ви покажа на този следващ слайд, когато ние като дизайнери започнахме всъщност да разбираме как девелоперите работят, когато започнахме да обменяме с тях също знания, по-скоро да се опитваме да ги образоваме за това ние как работим и как виждаме нашата роля. Буквално когато започнах да работя заедно с Dev екипа, направих им една презентация за това всъщност какво ние целим като дизайнери. И те тогава разбраха, че ние всъщност не желаем само да рисуваме едни прототипи, които са едни хвърчащи, примерно квадратчета вътре с лейбъл и да го кръстим бутън и да бъде позициониран горе в ляво и да бъде със еди какъв си цвят. Те бяха наистина много позитивно ни приеха с това, че ние желаяхме да научим от тях наистина какви са компонентите, които използват фреймворка на проекта, как може да ги структурираме правилно, как да си правим responsiveness. Всичко, което технически ние не можем да си отговорим с създаването на един прототип, сме го задавали като въпрос на девелоперите и те винаги са били на среща и са ни отговаряли. Също така, близостта с девелопмент екипа прави процеса изключително гъвкав. Когато работиш заедно с девелопера, имате общо разбиране, че продуцирате един продукт, който трябва хем да изглежда окей, хем да работи, да има някакъв смислен workflow и да не отнема страшно много време от ресурса от девелоперския ресурс. Тогава се случват, решенията се взимат страшно бързо, ограничава се креативността на дизайнера, обаче пък примерно workflow-овете, които се дизайнват, стават много логични, много съобразени с това как е изграден продукта отзад и не създават работата на дизайнера по този начин не създава фрикшън в development екипа. Не знам дали отговорих на този въпрос, само ще продължа още малко за взаимодействието. Конкретно начинът, по който ние работехме, за да може да се случват тези неща те разбраха, че ние имаме нужда да работим, както те имат един спринт, който примерно е една седмица или 2 седмици. Ние имаме нужда да получаваме дизайн задачите един спринт по-напред. Следователно, Dev Lead заедно с Product Manager, заедно с UX дизайнера, правят препланинг, който е от спринт. В момента сме в спринт 3, примерно. И ние сме си направили вече за него преди това среща, препланинг и дизайн задачите са изяснени и са продуцирани и чакат просто девелопера да ги вземе. След това дизайнера да мине да направи QA на имплементацията, въпреки че и QA-те също го правят това, но и дизайнерите поглеждат чисто повърхностно как изглеждат нещата. И така много бързо и много ефективно се релизват нови фичъри или нови функционалности. Долу на този чарт, не че е от особено значение, може да видите сравнението между един девелопърски спринт и един дизайн спринт. Дизайн спринта не е толкова развита методология както Scrum, а той по-скоро е един подход, който цели точно ето това за 5 дни, т.е. седмицата преди примерно да започне новия спринт, ние да минем през фазите разбиране, създаване на идеи, вземане на решения, създаване на прототип, който може да се прави за development и след това валидиране на идеята и издаване на
на прототипа вече към девелоперите. Ако мога да обобща, добра практика е наистина да просто питайте хората или ги наблюдавайте как работят, какво им е необходимо и как най-малко може да създавате проблеми при взаимодействието с тях, каква цел искат да постигнат, до кога искат да постигнат. Бъдете информирани за това кога почва спринта, кога приключва, какви са тасковете, които трябва да влязат в него. Комуникирайте много конкретно кои прототипи за кой таск се отнасят, как трябва да работят. Не очаквайте хората да знаят, един девелопер като отвори един прототип, да знае конкретно къде трябва да цъкне, какво вие сте си мислили. Ако трябва, разписвайте допълнителна документация, пишете коментари в тасковете в Jira. Просто наистина бъдете на разположение и непрекъснато си общувайте с тях и питайте ги дали им трябва нещо. Това е бил до сега моят подход и не съм имала проблеми с девелоперите, честно казвам. Даже ми е било най-любимата част от работата като дизайнер. Да имаме колаборация между девелопер и между дев екип и дизайн екип. Имаме още един въпрос за конфликти и разногласия в веб дизайн процеса. Него ще го оставим за малко по-късно. Само да минем към следващите няколко слайда. И ако има и още други въпроси, ще ги отговорим към края. Надявам се да не ми се сърдите. Така, и надявам се също и да може да ми следите мисълта, защото малко се отнесохме с въпросите. Сега, показах ви какво представлява всъщност спринта за дев екипа и какво може да бъде спринта или процеса на дизайнерите, който се случва. Горе-долу дизайн спринта се случва тук на тази диаграма. Не мога да ви покажа много конкретно, защото не я виждам много добре, но общо ето дизайн спринта винаги върви един спринт преди този на девелоперите, за да бъде ефективен. Най-често това, което се случва в рамките на един девелопърски спринт е, че получаваме дизайн задача, която е някакъв requirement, формално разписан, а евентуално ако ни липсва информация, общуваме си с нашите девелопери, с продуктовите менеджери, с всеки, който може да ни отговори, за да си добием по-пълен requirement, по който да работим. След това правим най-често прототип. Най-често, ако имаме вече съществуващ продукт, имаме си изградена компонентна библиотека, използваме компоненти, които съществуват, купили сме си примерно някаква суита от компоненти. Най-често работим директно не на ниво wireframe, не точно на ниво high fidelity, но екраните изглеждат, лейаутите изглеждат така, както реално биха изглеждали, просто липсва цялата функционалност, която е отзад. Най-често прототипираме конкретния workflow, който ни е даден в задачата. На следващата стъпка, сега може да забележите, че това горе-долу върви по дизайн методологиите, които разглеждахме от началото. На следващата стъпка правим валидация, която обаче е най-често с стейкхолдери. В един процес на непрекъснато доставяне на дизайни, най-често нямаме време да намерим група от юзери, с които да тестваме. Тоест, валидираме дали това, което сме прототипирали, изпълнява изискванията на бизнеса, а пък ние от своя страна гарантираме с това, че създали сме преди това дизайн система, имаме конвенция, най-вероятно имаме вече и лейаути, и имаме и разбирането за това какви са добрите дизайн практики и какво е качествен дизайн. Така, ние от една страна гарантираме, че сме изпълнили качествено проекта, стейкхолдерите гарантират, че си върши работата. Ако получим обратна връзка, правим промени на нейната база. Сега тук има два подхода. Едното е да седите безучастно, когато получите обратна връзка и директно да правите промени, които хората са ви, стейкхолдерите, извинявам се, не хората,
са ви дали като фидбек. Другата по-работеща тактика е да попитате защо точно трябва да се случат тези промени, откъде идва това нещо, защо не работи и така се предпазвате за в бъдеще да не взимате подобни решения. Тоест придобивате още малко информация за това как би трябвало да работи продукта или какъв е този фичър и какво се очаква от него. След като вече сме финализирали всичко, имаме окей от стейкхолдерите или от клиентите или от хората, които са заинтересовани страни, предаваме прототипа за разработка. Сега не може да дадем просто един прототип на девелоперите и да им кажем, ето заповядайте, гледайте го и действайте си. Най-добре е да им направите едно дизайн ревю преди това. Правите си една бърза среща, показвате набързо, правите walkthrough. Още по-добре, ако запишете срещата, за да си я имат, да си я поглеждат случайно в процеса на работа, ако забравят нещо. Друга добра практика е, ако имате време, да разпишете стъпка по стъпка подробно в таска как трябва да функционира фичъра и какво трябва да се случи. Също очаквайте да ви търсят въпреки тези неща. Когато работим, често се разсейваме, имаме доста странични фактори, които ни пречат да помним абсолютно всичко. И заради това най-вероятно и ще ви търсят да ви питат, извинявай, къде беше този линк, тук това екранче всъщност как работи и подобни неща. Не се фрустрирайте, когато това се случва. Девелоперите са хора и не очаквайте от тях да знаят абсолютно всичко и всичко да им е ясно с един поглед. Ние сме все пак, както се грижим за клиентите, така се грижим и за хората, с които работим. Тях, ако ги възприемате също като един вид клиенти, ще ви бъде много по-лесно и много по-малко ще се фрустрирате, когато имате... То не са разногласия, но когато процесът не върви плавно и без ваша намеса. Така. Понякога ни се случва да преглеждаме имплементацията за бъгове и да връщаме фидбек на девелоперите. Сега, едно от най-трудните неща след даването на фидбек на дизайнер е да дадеш фидбек на девелопер. Това води най-често до голяма фрустрация в тях, защото те наистина влагат много усилия. Девелопмент работата е голям ресурс, голямо перо за всяка една организация и всяка една преработка наистина струва пари и намалява, да кажем, return on investment. Имайте предвид, че някои неща не са толкова спешни за фиксване и могат да се фикснат, да се поправят на по-късен етап. Не натискайте хората да приоритизират вашия фидбек, вашите задачи, ако наистина не е някакъв критичен проблем. И имайте също и разбирането за това, че повечето фирми, поне моето наблюдение за повечето фирми в България е, че те разбират стойността на дизайна като една предварителна стъпка, с която си осигуряваме предотвратяването на доработки в девелопмента. Тоест, ако има нещо, което да се, след като е било разработено, да трябва да се фиксва, най-вероятно има някакъв проблем и от наша страна, дали той е комуникационен, дали не сме си направили прототипа като хората. Обръщайте внимание, ако често ви се случва да ви се появяват бъгове, да кажем, интерфейсни при имплементация, може и наистина начинът, по който поднесете информация на девелоперите да не е достатъчно добър. Имайте това предвид. Така, малко... Да, ето тук получихме още един въпрос, който е за спазването на сроковете. Малко и по презентацията горе-долу се придвижваме натам. Въпреки че процеса, ето тук този процес в 6 стъпки, той работи в конкретната ситуация. Примерно, това е процеса, по който работя аз в момента. Работя в конкретната ситуация с различни клиенти. Той обаче не е идеален.
Много често се случва нещо да остава, да се сменят приоритети, да се добавят нови неща, да се появява scope creep и тогава става някаква голяма фрустрация във всичките. Работете с разбиране, че наистина бизнеса ни поднася страшно много външни фактори, които налагат да се променят неща. Също така, клиентите ни и стейкхолдерите ни, те не са идеални и техните приоритети се променят, и техните идеи се променят. Някой път не е възможно да планираме всичко и да предвидим всичко. И за съжаление имаме неща, които ни остават в беклога. Важното е така да се приоритизират задачите, че в беклога да не остават важните неща. Тоест, окей, да имаме много маловажни таскове, които остават незавършени, но тези, които наистина имат значение, имат голям импакт, е добре да ги бутате напред и включително дори вие да давате индикация, че нещо, примерно от ваша страна смятате, че е важно, да се консултирате с клиента или с стейкхолдера, да изясните дали наистина е така и си заслужава да влагате усилия в това да го приоритизирате и да държите то да се случи най-първо. Така, сега на следващия слайд може би ще отговоря на въпроса, който е как можем да гарантираме, че дизайн остава качествен, дори когато сроковете ни са кратки. Най-лесният отговор е да разчитайте винаги разчитайте на добрите практики, никога не разчитайте на трендове. Когато имате кратък срок, за да може да доставите нещо, договаряйте скопа, да не бъде безкрайно голям. Може да дойде клиент при вас и да ви поиска да направите чудеса за един ден. Вие не можете да ги направите по никакъв начин. Това би изискало този клиент да вложи повече ресурс за дизайн. Ако желая да му се случат бързо нещата, могат да влязат повече дизайнери, да си наеме цял екип или общо взето той да поема отговорността да осигури условия на нещата да се свършат бързо. Не мислете, че когато ви дадат нещо и то не е реалистично, вие не можете да кажете не. Ако дори да сте в ситуацията да сте фрилансър, наистина договаряйте скопа на задачите. Когато срока ви е кратък, свършете частично задачата, така че тя да има някакъв смисъл, но не да е изцяло пълна с абсолютно всички изисквания. Така че да докажете, че с работата си доставяте стойност на този клиент. Един вид вие му той има гаранция от вас, че вие в по-късен етап можете да довършите тази задача. Обаче, наистина ви съветвам сега от гледната точка на човек, който вече достатъчно години е работил в индустрията, не си правете усилието да работите овертайм или да взимате задачи, които просто са толкова чужди за вас, че ще ви отнеме страшно много време да ги ресърчнете, първо да се научите как се правят и да се опитате да ги доставите в кратки срокове. Бъдете реалисти от гледна точка на това какво вие можете и от гледна точка на това какво желае клиента от вас и наистина измислете някакво компромисно решение, което да бъде окей за двама ви. Иначе може за да твърдим, че има качествен дизайн, трябва да сме наистина трябва да може дизайнера, когато работи, да може да мисли, да бъде спокоен, да има време, да може да си направи ресърч, да може да си валидира работата. Единствената препоръка, която мога да ви дам, ако наистина имате много кратък срок и трябва задължително да свършите задачата, не се разкъсвайте между множество варианти. Не правете решения, които са не взимайте решения, които не са типични. Спазвайте конвенции, спазвайте добрите практики и
не взимайте решения, които са наготово и присъстват в други интерфейси, софтуери или примерно ако става въпрос за графичен дизайн, не крадете дизайни на лога, ако ви трябва да направите лого за един ден и така нататък. Това не говори добре за вас, не оставя добро впечатление у клиентите. И наистина качеството на дизайна и неговата дългосрочност, така да кажем, наистина зависи от това да разберете точно какво желая да постигне клиента или организацията или продукта с този дизайн. Когато го разберете това, вие можете да използвате вече добрите практики и всичките си познания, които имате по дизайн, за да предложите някакво решение, което ще бъде работещо. Тук на слайда виждате също, че първата точка е да планираме реалистично. Това може да кажем, че го покрихме. Моля ви се, наистина, казвайте не, особено когато ви попитат, особено когато ви карат да вършите повече работа, отколкото си мислите, че наистина си заслужава за вас. Другото нещо е, ако можете да работите, ако сте в ситуация, че имате и други дизайнери около себе си, когато почнете да работите по един проект, моля ви се, не си го пазете, не таете информация за проекта у себе си, споделяйте с хората знанието по проекта и дори ако имате възможност, включвайте ги в този проект активно, искайте им фидбек, показвайте им някакви нови фичъри, правете им дема. Ако имате екип, който работи с различни клиенти по различни проекти, срещайте се веднъж на спринт и си правете си дизайн дема, за да се знае кой всъщност какво работи, какви са целите, какво е състоянието дори на прототипите, как изглеждат те, дали имаме библиотеки и прочие неща. Това ви подсигурява това ви дава една осигуровка, когато нещо се случи, има вътрешни и външни фактори, които наистина не можем да ги пренебрегнем и наистина не можем да работим в този момент. Когато имате хора около вас, които са наясно с вашата работа, те много по-лесно могат да поемат, да им прехвърлите временно отговорността, така че да не се бави доставянето на дизайна и също така да не намалява качеството. Когато те знаят вие на какво ниво работите и какво ниво се очаква от вас и когато не им се налага да научат нещо набързо или да импровизират или да вземат решения без да имат достатъчно знания, те ще направят качествен дизайн и ще го направят на време. Няма да го направите вие, но това не е минус за вас по никакъв начин. Това е просто работа в екип, която трябва и е нормално да се случва. Не бъдете егоисти, щом става въпрос за вашата работа и за дизайна. Не си пазете клиентите, поделяйте с всички и най-малкото ще получавате обратна връзка от хора от вашата професия и това може да ви помогне да подобрите качеството на дизайна си. Когато искате фидбек, не го искайте само от дизайнери, не го искайте от случайни хора, не го искайте от приятели. Търсете хората, които наистина имат някакво отношение към това, за което вие им искате фидбек. Не е задължително да е прототип, може да бъде здравей, можеш ли да ми кажеш, ти беше в тази среща, която водих аз днес в този семинар, можеш ли да ми кажеш как се справих? За мен е много важно с конкретни примери да ми кажеш, примерно, 2 неща, които ти харесаха и 2 неща, които мислиш, че мога да подобря. Това е много полезна техника да станете по-добри в това, което правите, независимо какво е то. И бъдете приемайте несубективно фидбека, който се дава. Той не е свързан с вашата личност. Той е свързан с нещо, което конкретно сте направили в някакъв момент, в някакво обстоятелство. Има супер много фактори, които могат да влияят на това, което се е случило или на това, което сте направили. Така че не го приемайте лично, никой не иска да ви обиди, никой не иска да ви нарани. Когато фидбека не носи стойност, тип това не ми харесва, или това тук е малко гадно, или това тук е супер, попитайте за
уточнения, наистина, защото иначе няма да ви бъде полезен този фидбек. Така, друг начин да си осигурим временен и качествен дизайн е да не чакаме, да не се притесняваме, да не изпадаме в паника, когато получим една задача и не знаем какво да правим. Когато получиш задачата, ако тя не ти е ясна, директно почваш да енгейджваш с всички стейкхолдери по линията, докато не придобиеш информацията, която ти трябва, за да си изпълниш задачата. Това може да ви изглежда много нахално или да е нещо, което ще ви накара да излезете от комфортната си зона, но да седите и да сте в блок и да не знаете на къде да поемете е много по-неприятно и много по-безмислено, отколкото да потърсите някой да ви отдели 5 минути. За тези 5 минути фирмата няма да загуби нищо. Най-много да придобиете някакви допълнителни знания. Така, сега, следващото нещо. Питахте ме какви тулове използвам. Полезно е да инвестирате в така наречените твърди умения или hard skills. Това са буквално, да кажем, дизайнерските софтуери, които използваме. Не е задължително да знаете наизуст всички шорткъти в Figma, не е задължително да използвате всички функционалности, не е задължително да ползвате платен акаунт, да вършите повече, примерно излишно да документирате някакви неща или да ползвате странни похвати или трикове. Просто инвестирайте толкова време в тула, че да се чувствате уверени, че когато почнете да работите, можете да свършите всяка една задача с него. Сега, ако някъде забиете и не знаете как да се случи, винаги може да попитате колега. Аз в момента съм в такава ситуация, че моите колеги много често ме контактват, за да решаваме казуси. Откровено ви казвам, че не знам на Исус как се решава нито един казус, за който са ме питали в който и да е момент, но просто с тях сядаме, виждаме какъв е проблема. Става въпрос чисто технически при работата си с Figma и за 10-15 минути намираме едно решение и продължаваме нататък. Супер ефективно работи това. Ако вие сте човека в екипа, който разбира как работят туловете и как може да ги използва и какви полезни плагини има и как може да си направим, да си ускорим процеса, вие ще бъдете наистина много ценен за екипа и дори за хората, които са по-синьор от вас. Имайте това предвид. Друг съвет да спазвате консистентност и да имате по-кратки срокове на доставяне на дизайн е да си инвестирате малко време в използването на дизайн система. Това е обикновено или компонентна библиотека, нека да го наречем. Това е един файл, който съществува независимо от прототипа. Може да е свързан към много различни прототипи и той ви е като източника като style guideline за това как трябва да изглежда всеки един компонент, как трябва да се държи, какви цветове се използват, какви шрифтове се използват. Веднъж като направите тази конвенция, много се ускорява работния процес. И последния ми съвет, вече ви го казах веднъж, ще ви го кажа още веднъж, никога не работете овертайм. Наистина, абсолютно не си заслужава. Дизайнера е човек, който работи с главата си, има нужда от почивка. Не е реалистично да си мислите, че може да създадете качествен дизайн, като седите по 12 часа на компютъра и преглеждате различни сайтове за вдъхновение или някакви такива неща. Това, което се случва е, че почвате да копирате патърни, да ги слагате там, където не има мястото, най-често и в крайна сметка правите неконсистентни и неработещи дизайни. Сменяйте работата с някакво друго занимание. Много е полезно да излезете навън, да се разходите, колкото и странно да звучи, да се разсеете. Когато се движи, човек всъщност мисли много по-лесно и съзнанието му се изчиства от всички неща, които се случват на работа. Да. Освен ако не ви плащат много добре овертайм, не работете овертайм. Един съвет от мен. Сега тук ще ви обърна набързо внимание за тактиките, които може да използваме, за да работим по-бързо. Вляво може да видите един pie chart, в който пише 20-80. Това е така наречения Парето принципъл. Според него, статистически, винаги 20% от усилията
води до 80% от резултатите. Тоест, ако имате за спринта 100 таска, които трябва да направите, 20 от тях ще бъдат толкова важни, че да се постигнат 80% от резултатите, които гони този спринт. Тоест, много е важно да си отделите време, да се приоритизират тасковете, да не ги хващате така на рандъм или да не започвате с лесните неща. Не правете 80 лесни неща, защото те ще имат по-малко стойност от 20 трудни. Това е общо взето обобщението. Друг такъв подобен метод е, казва се да изядеш жабата. Когато почнеш да работиш нещо, винаги започваш с най-трудното, защото най-вероятно неговата комплексност също ще носи и стойност, а също така и на вас, когато направите успеете да постигнете резултат с това, което с задачата, която ви е била най-трудна, ще почувствате и наистина много удовлетворение и работата тръгва много по-лесно и ставате много по-уверени и работите по-бързо. До пайчарта може да видите до пайчарта може да видите една матричка, пак с 4 думички, които започват с буквата D, както в Double Diamond методологията, само че този път думите са различни. Това е така наречената Eisenhower матрица. Има... извинявайте, пак кликнах без да искам. Така, ако нещо е важно и спешно, този път по абцисата имаме важно и спешно. Трябва да преценим, не че трябва да преценим, по тази матрица може да определим всъщност с кои неща да се захванем. Ако кажем, че по Парето принципа трябва да хванем 20%, как да определим кои са тия 20%? Това са нещата, които ще са важни и спешни. И те ще са ето тук в квадранта до горен ляв квадрант. Ако са важни, но не са спешни, може да ги делегирате. Ако нито са важни, нито са спешни, може директно да ги махнете. Ако са важни, но не са спешни, ако са спешни, но не са важни, извинявам се, трябва да решите какво ще правите с тях. Общо взето, това е принципа. Когато става въпрос вече за разпределяне на времето, има една техника, която се казва Помодоро техник. Помодоро значи домат на италиански. Тази техника е измислена от един студент в Щатите, мисля, че с италиански произход и той, който е имал едно такова таймерче като доматче и общо взето, за да се мотивира да работи, си е навила таймера на 25 минутки. И когато изтече 25-та минута, си е взимал 5 минути почивка. Когато направите 4 часа, може да си вземете 30 минути почивка или по-голяма почивка, но общо взето идеята е да не се работи плътно, да се работи на малки блокове от време. Обаче, когато работим в тия 25 минутки или там те се наричат едно помодоро, когато сме в тези 25 минути, да няма абсолютно никакви фактори, които ни разсейват. Тоест телефона ни да е изключен, да не гледаме други сайтове, да не си мислим за други неща. Общо взето трябва да се концентрираме така, че да имаме да постигнем така наречения deep work. Друг метод, който може да ни помогне за това, само че него може да го прилагаме и към други хора, е така наречения time blocking. Тази картинка с календара тук тя не се вижда много добре заради моето видео, но тук виждате един лаптоп с един календар, в който са блокирани няколко дни. Когато използвате таймблокинга, най-често аз лично си го ползвам, когато искам да направя някакъв workshop. Знам, че ще поканя хора, които са на някакви високи позиции, имат много други задължения и workshop ми не е най-важното им нещо. Обикновено в календарите им блокирам по 1 час, в който те да се подготвят за workshop-а
и този ивент е достатъчно далеч от workshop-а, примерно 5 дни по-рано, за да може те, ако вземат да го откажат, или ако, нали, сега има такива, които са честни и го отказват, ако не са ги минали, има и такива, които не са и в последствие казват, че не са си блокирали времето всъщност. Ако те не са на разположение тогава и не приемат този таймблок, можете да им го сложите за следващ ден, който е по-близо до workshop-а. Това е една тактика, която при мен работи в 100% от случаите. Най-неприятното нещо е да ти дойде някой неподготвен на workshop и да не знае какво да прави. По-добре малко по-отрано хората да седнат да помислят и когато стане време за генериране на идеи, да са по-продуктивни. Това може да го правите и за себе си. Лично ви препоръчвам да си блокирате време за обяд, за да може да си почивате. Тогава не позволявайте на никой да ви пуска срещи. Също, когато ви е важно да работите концентрирано, ако имате възможност, блокирайте си дори големи слотове от по 4 часа, прилагайте си помодоро техниката и ще видите, че наистина достигате до това състояние на Deep Work, в което наистина се генерират добри инсайти, идеи и решения. Така, това е моят предпоследен слайд, така че ще погледна отново въпросите, да видим на какво не сме отговорили и на какво мога да отговоря. Така, има два въпроса, които са неотговорени. Единия е как сте се справили и реагирали в конфликти и разногласия в веб дизайн процеса. Мога да ви кажа, че сме в началото, когато работехме като екип само от дизайнери, основно сме имали разногласия по дизайн процеса. Това беше огромната част от нашата работа. Мога да ви кажа, че по-малко съм обръщала внимание на каквото и да е от това да дискутираме как точно трябва да бъде дизайн процеса, как трябва да подхождаме, какви артефакти трябва да произвеждаме на всяка стъпка, дали трябва да имаме персони, кои са ни стейкхолдерите, как трябва да комуникираме с тях. Това сме прекарвали буквално, може би, половината от работния си ден в някакви моменти сме го прекарвали в такива дискусии. Целта ни беше да постигнем някаква конвенция и конвенционалност. Сега обаче всеки един от нас работеше с различен проект, който се движеше с различна скорост, имаше си различни юзери, различни девелопмент екипи и както може да предположите, ако съм успяла да обясня достатъчно добре в презентацията, това да имаш единен процес не работеше много добре. В крайна сметка, по естествен начин, нещата се разпаднаха така, че всеки дизайнер водеше дизайн процеса, така че той да бъде работещ за девелопмент екипа, за QA-те, за продакт менеджерите и така нататък. Когато имаме конфликти и разногласия, лично съвет от мен, най-безмисленото нещо, което можете да направите на работа е да имате конфликти и разногласия с хората. Просто заявявайте нещата като стейтменти и предприемайте действия или събирайте информация, която да ви помогне да анализира дали вие сте прави, в кой случай, дали някой друг е прав, в кой случай и как може и дали си заслужава да се търси решение, което е общо за всички вас. Сега не знам, тук всички ми излизате като анонимни. Ако имате конкретен пример за някакъв конфликт, мога да ви дам повече контекст как сме се справили, защото да, имам доста такива. Но като цяло бъдете с тези нагласи, че ако нямате доказателства, няма как да се създаде конфликт за каквото и да е. Ако дойде някой при вас и ви каже този лейбъл на този бутон не работи, защото юзерите не кликат, влезте в аналитиките, ако имате аналитики. Ако нямате аналитики, говорете с екипите си, че е необходимо да имате. Проверете наистина дали е имало някакви промени. Намерете някакви данни, за да се аргументирате, че човека срещу вас греши или не греши и се замислете наистина дали е важно, дали си заслужава да си хабите енергията, да влизате в дискусии
дали това, че един от вас, двамата или повече страни е прав, всъщност ще бъде полезно за работата и за организацията. Според мен, ако имате разлики, защото сте двама дизайнери и работите по един и същи продукт, примерно, или с един и същи екип, според мен не пречи да имате два различни подхода, по които работите, стига накрая да има резултат. Това е накратко моят отговор. Надявам се да сте доволни. Ако имате нещо като уточняващ въпрос, може да ми го напишете. Така, последно въпросче, което ми изглежда много подходящо за приключване на семинара, е какво ви вдъхнови да се занимавате с дизайн. Общо взето, моя бекграунд е, когато бях по образование съм филолог и първата ми работа като студент беше в Customer Service в call center, където работех с клиенти, които имаха доста странни, по-скоро се намираха в екстремни ситуации, по-конкретно през нощта или на някакви далечни дестинации, те остават без транспорт, без подслон и се обаждат на нас и ние трябва да им решим проблема, трябва да им намерим начин да им подсигурим или начин да се придвижат до някакво по-цивилизовано място или някъде, където да прекарат времето, докато някой дойде да им помогне. От тази работа имам нагласа да работя много с клиенти, да съм ориентирана към клиентите. След това работих в маркетинг и там имах възможността да участвам в срещи с клиенти, на които те ни разказваха за проблемите си с нашите продукти, за това какво биха искали като фичъри, за това как те ги използват, какви са клиентите на нашите клиенти, какви са. Буквално водили са ни на място в фабрики, където се използват нашите софтуери, в, не знам как се казва на български, канари, където се разбиват скали с динамит и такива неща. И винаги съм била много близо до юзерите и някакси естествено, нали, паралелно с това, като любителски съм се занимавала с графичен дизайн. От малка работех с Photoshop. Започнах с Photoshop CS2, който може би не знам дали някой от вас някога го е виждал. Но имах интереси към графичен дизайн, изкарала съм след дипломна квалификация като графичен дизайнер, но общо взето винаги съм била много близо до клиентите, до хората, много съм си комуникирала с тях, слушала съм за техните проблеми и в един момент просто когато обявиха позиция за UX дизайнер в нашата фирма, аз осъзнах, че профила, който се търси, не конкретно от фирмата, профила на това какво е UX дизайнера, човека, който разбира проблеми и предлага решения и се интересува от клиентите и се интересува от това хората да са доволни да се работи. И всъщност много се припознах в това нещо. И това ме вдъхнови да се занимавам с дизайн. Да, и мисля, че да съм сбъркала. До ден днешен много ми харесва. И насърчавам ви дори да не сте клиент ориентирани, пробвайте се с UX дизайна, ако обичате да решавате сложни проблеми, ако обичате също така да се занимавате и с графичен дизайн, и с софтуери, наистина пробвайте се, заслужава си. Така, мисля, че нямаме повече въпроси. Мисля, че нямаме, да. Съжалявам, ако някой съм го игнорирала. Мисля, че отговорихме на всичко. Нека да обобщим това, което говорихме в тази презентация. Когато започвате да работите като дизайнер, имайте предвид, че вашата роля в организацията наистина е много важна. Вие ще бъдете, от вас зависи това да комуникирате добре с всички останали, за да може после дизайните ви да комуникират добре с клиентите и да им помагат да си свършат работата.
За да ги създават, за да се случват тези неща, наистина бъдете информирани и за бизнеса, не стойте само във вашия домен, където е дизайна. Познавайте, освен теорията, познавайте и хората, с които работите. Наистина ще ви бъде много полезно, както за вашето лично развитие, така и за това работата ви да тече гладко и да бъдете ефективни и полезни за клиентите си или за организацията си. Имайте предвид, че дизайн методологиите са страхотен инструмент, към който да реферирате, когато работите, но никога не ги използвайте едно към едно. Никога не държете да минавате през всяка една стъпка и през всеки един deliverable. Имайте предвид, че това може да донесе по-скоро вреда на процеса и да попречи на хората, които не са дизайнери. Планирайте си разумно как и по колко ще работите, кои задачи ще си приоритизирате. Предизвиквайте себе си, но в рамките на нормалното не си позволявайте да влагате прекалено много от личното си време, да приоритизирате работата пред неща, които всъщност може би са ви по-важни. Делете си общо взето личния и професионалния живот. Имайте време и за двете. Работете съсредоточено и работете с хората. Споделяйте си знанието, споделяйте си работата и всичко би трябвало да бъде добре и да доставяте на време качествени дизайни. Как ще определите дали са на време или са качествени? Ако не бавите другите хора в процеса, значи сте доставили на време. Ако стейкхолдерите са доволни с дизайна, значи той е качествен. Ако е устойчив и не подлежи на много промени в кратък срок, значи той е качествен. Ако си изпълнява целите и клиентите успяват да си свършат работата, значи той е качествен. И вие също сте си свършили работата. С това мисля да приключим семинара. Ако имате някакви последни въпроси, тук ще прочета. Благодарим за прекрасната презентация и аз много благодаря за прекрасния коментар. Ако ще имате достъп до тази презентация, ако нещо ви е станало интересно, не сме го засегнали, имате линк към моя LinkedIn, може да ми пишете. Насреща съм, ако имате някакви въпроси, особено ако тепърва решавате дали да започнете да се занимавате с дизайн. Не се притеснявайте, пишете ми, съм на среща. Много ви благодаря за времето. Надявам се да имате спокойна, топла вечер и ще се видим до нови срещи. Благодаря ви.